Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawm Al-Din Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Бед не е готов, значи бед е слаб, когато човек върви крачка към Аллах Таала, тогава по пътя много трудности, бедствия посреща. Докато няма да мине от тези неща, той няма да стигне на своето място, значи няма да стигне до Аллах Таала. Аллах Таала е Хазрат Масих Маъд алейхи салам е казали, когато има човек спокойствие и мир, тогава не може да разбере постоянността, защото спокойствие тогава той е готов да бъде приятел, но този човек е постоянен, който в проблеми да е постоянен, не е когато има улеснение, удобство и спокойствие. И след това Хазрат Масих Маъд алейхи салам е казал, как може да получавате постоянността, че чрез друшриф, който е един много силен начин, един прекрасен начин е за постоянността, много кратно да рецитирате. Пак Хазрат Масих Маъд алейхи салам е казал, че но не само като думите и не като обичаите или като традиция, представайте на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям милости и добрини и неговото ранг, неговия пост, неговото държе и на неговите успехи и резултат това ще бъде, че вашия молитва ще бъде прият и ще получавате от Аллах Таала едно прекрасно и сладък плод от Аллах Таала. За замяна на друшриф, още Хазрат Масих Маъд алейхи салам едно място е казали, че постоянността за сърцето. Много истигфар трябва да правите. Сега аз на Хазрат Масих Маъд алейхи салам последователите нещо ще ви разказвам, случките и техния постоянността. Ще ви разказвам техните случки, че Аллах Таала как е обичали на тях, Аллах Таала как е приели техните молитви и за техната постоянността. Хазрат Нур Мухаммад Сахеб е казали, че 7 януари аз съм отишъл в Блочистан и когато съм тръгнал, там е бил моя учител, който е бил ехле хадис. Тогава той
е отишеле и правиле бет, значи е дошеле кадиан, правиле бет и отишеле обратно. И казале, че на Мирза Сахеб е много добре писале в книгите, но зад книгите друго нещо пише друго и говори нещо друго. Така Хазрат Масие Мауд Алейхиссалам е писал едно писмо и Хазрат Масие Мауд Алейхиссалам, Хазрат Молви Сахеб е писал, че нашия учение това е, че религия да бъде над света и на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям думи и на неговите дела, който намалява или увеличава, той е проклетник. Това отговор, кога Молви Сахеб е гледал, тогава Молви Сахеб нищо не е казал. И казале, кажи ти също ли получават видение, иначе почвали да подигравал. И аз съм казал, да. Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам, обещания Месия, че чел съм, че за Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам е казале, че хора да разбират за мен когато, тогава да молят от Алла Таала, тогава аз също съм получил видение. Тогава и кога и да отивам на вънка или съм отишъл на пазар, тогава хора са подигравали и са казали, че този човек е чистак, той чисти улиците, или той е казал, че аз защото аз съм правил бет на Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам, затова хора казват, че кагаз, страница Мауд да докарваше, на котка Мауд да убиеше. И такива подигравки. И тогава аз същото време това съм молил, че о моя повелител, чрез заради Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам, еди коя молитва да ми приемаш. И всека неделя аз съм писал писмото на Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам. Значи една дуа ми е било, че о Алла Таала, от Койта да бъда преместен на друго място, защото моя офицер е бил много силен враг на Ахмадия джамаат. И аз съм молил, че о Алла Таала, дай ми успеха също, увеличи ми моя пост също и също да бъда преместен на друг град. И така третия ден, слава на Алла Таала, Алла ми е приел дуа. И аз съм бил друго място приместен. Тогава, когато съм гледал, че аз съм бил сам, тогава съм писал писмото на Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам. И Алла Таала е правил чудо чрез молитвите на Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам, че 12 ахмади хора са станали там, прави са бед. И нямаше никоя вечер, когато аз не съм получил от Алла Таала видение. И така Алла Таала е създал 12 души там веднага. И още продължава, че Шади нами един човек е бил касап и един е бил вожд или водач на Блоч племе, когато те са разбрали, че Шади Хан е станал Ахмади, тогава те казаха, че купувате месо, а той е станал Ахмади, бийте на него и няма да купувате от него никакво месо. Значи мусулмани какво са правили? Били си на него и негово глава нараниха и дело е писано и той е казал, че аз съм видение получих от Алла Таала, че на Шади Хан къщата ще бъде пазена. И те, които били са Ахмади хора, 36, на тех съм казал, че отивайте там на Шади Хан къщата. И Шади Хан също е гледал един сън, че аз съм пред едно много голямо събрание, един човек с сялото величие е седнал с своя корона и пред него са седнали учените хора. Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам стои, чака на врата на мен и когато аз съм попитал, и тогава моя глава имаше голяма рана и кръв течеше, тогава Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам е слагал ръцето на моя глава и една ръка на моя чин, моя брадичка, и
и тогава аз съм казал на този велик човек и той е викал на някого и един много голям човек е дошъл при него и той е казал, че тръгне с Шади Хан. И то е все едно е така, че като той е генерал и зад него има голяма войска. Той е това е гледал сън. И той казал, че сега аз не искам да пиша дело срещу него, Шади Хан, и той казал, защото Аллах ще отмъщи от моето място. Така после е дошло и наводнение и цяло град е потънал, освен Шади Хан къщата. Хазрат Джан Мухаммад Сахеб, баща се казва Абдул Гафар, той е от Даска място, че от 1903 година много врагове имали за Ахмадия джамат и най-вече моето, защото аз съм бил най-първи Ахмади в Даска и те са измъчвали на мен най-много. Значи тези хора, които идваха вода са дали или които са чистили домовете, на тех са спирали и са казали, че те са казали, че ако вие ще ми пречете, тогава аз ще казвам на кмета. И така от кмета имаше заповед, че няма да спирате от него, за него вода. И когато са казали на Индия, Пакистан имаше има християни, които чистят и такива хора са, на когото на хора не обичат, не са уважени хора, докато в човечеството не трябва да правят разлика. И тогава той каза, че не то ходжа яде с теб, не то вие ядете с него. Не, ако ти ще ядеш с нас, че вие заедно не може да ядете, не то вие, не то те. И условие слагали, че тогава ти да яде с нас, тогава ние ще освободиме на молви сахеб, на ходжа. И в следващо той казали, че тогава той е сърмували, но пак е бил враг на аз на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам съм писал писмо, че хората искат да спират водата и ми пречат да не отивам в джамията. Да моля, ако молви Фирозидин и Насрула Хан да стане Ахмади, тогава джамаат ще бъде силен джамаат и тогава тези проблеми няма да има. Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е отговор ми е писал, че ти да не мислиш, че еди кой да стане Ахмади, тогава джамаат ще има силен. Ти да бъдеш търпелив и в молитви да молиш много, в намаз да молиш, защото това е Аллах Таала е създал този джамаат и този джамаат ще расте и ще стигне на качете на света и много добри души ще идват и джамиат ще бъдат на Ахмади хора, ти да не претесняват. И тези джамиите, иншалла тала, тези, които колко врагове има и техните джами, иншалла тала ще бъдат на джамаате Ахмадия джамия. Може колко искат да са врагове, Аллах Таала ще промени времето. Един още последовател е писал, че Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е починал, аз съм там бил, Ахмади и не-Ахмади хора са били на вънка са чакали. Хазрат Халифатул Масих, първия халиф е излезнал вънка и казал, че както моя вяра е било е преди, така е днес е било. Днес трябва да бъдем постоянни, няма да плачете с глас. Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е дошъл, вършил своя мисия. Още един последовател, Хайрдин Сахеб, той е казал, че моя учител е бил Алладита Сахеб, той е бил на молви Абдул Хасан Баталви последовател, когато той е писал една книга, едно списание е писал. И попитали са, че кой е този човек, на когото вие сте възхвалили толкова много, къде живее той? И аз искам да отивам при него. Значи той е тръгнал за Хазрат Масия Маъд алейхиссалам да среща с него и когато е дошъл, Хазрат Масия Маъд алейхиссалам легнал и той е почна да прави масаж на краката на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам, когато е погледнал на лицето. И казали, че
обещание Хазур, а каквото е писано в хадисите за обещание Месия образ, това е точно на твоя образ. Хазрат Масих Маъд алейхи салам е усмихнал и молви Аллах дитта сахиб е казал, че аз съм попитал, че Хазур, моето сърце иска, че аз да правам бейт. Хазрат Масих Маъд алейхи салам е казал, че още аз нямам заповед от Аллах Таала, че да вземам бейт на някого. И защото само той е чакал от Аллах Таала и той казал, че моя учител е пълнил обичта за Хазрат Масих Маъд алейхи салам. Когато Хазрат Масих Маъд алейхи салам писал брошура за бейт, тогава същото време той е правил бейт. Аз, слава на Аллах, аз не съм бил против него и бил съм с него. Хора са измъчвали на него и са подигравали, но аз съм вярвал на него, но от слабост, заради слабост 1906 година, слава на Аллах, аз съм отишъл и съм правил бейт. Азан имаше за зохър намаз, Хазрат Масих Маъд алейхи салам е дошъл в джамията и е казал, ако има някой, който да прави бейт, аз съм идвал за абдес в джамия, влизал съм и някой човек е казал, че един човек е силен глас е казал, че кой иска да прави бейт, той да прави. Аз веднага съм отишъл при Хазрат Масих Маъд алейхи салам и съм правил бейт. Хазрат Кази Мухаммад Дин Саеб един последовател е казал, той казал от 15 рупи до 200 рупи, той заплата, той е получил от държава, даже някога от повече. На всяко едно трудност, когато някой приятел може да ми помогне, това е бил приятел Аллах Таала и заради милост на Аллах Таала всичките ми проблеми са решени. Много големи трудности съм посрещнал. Враговете трябваше да бъдат лоши, но моите хора, моите близки хора също са били лоши към мен, но Аллах Таала винаги е помогнал на мене и Аллах Таала винаги е приел моите молитви и е бил с мен. Той е казал, че жителите на Лахор са дали обвинение срещу мен, че аз съм убедил на пророка и са казали са на един човек, че на открит пазар да убие този човек на мен. Аллах Таала е правил така, че крушум е станало криво и така също, когато този човек е стрелил и не могъл да е стрелил на мен. И Аллах Таала е бил с мен и сега е с мен. Хазрат Масих Маъд алейхи салам видението е избъднало, че вие да не страхувате от огъня, огън е вашия слуга или вашия роб. Мастер Саеб Тейлър е казал, че 1902 година ние сме дошли за събранието в Лахор град, ние сме били трима души, ние сме гледали вънка на събранието един молви, един ходжа, той е взел Куран в ръцете и той е казал, че аз дигам Корана и казвам, че обещание Месия е хванал един болест, като той е станал в един много страшен болест на него и той обиждаше на пророците и ние сме чули от него и сме отишли при Хазрат Масих Маъд алейхи салам. На Магриб намаз Хазур е бил на здрав и аз и моите приятели сме учудили, че нашия ходжи е кълнел в ръцето Куране, зели кълнел, че обещание Месия има страшна болест, наказане от Аллах Таала. И ние сме отишли при първия халиф от Хазрат Нуруддин и той е казал, ние сме попитали дали той е обещание Месия и той е казал, да. Той е обещание Месия, извадиле от джоба си брошура и той казва, че сега първия халиф е казал, дали сега ще приемете на вашия ходжа, който е дигнал Куран на ръцето и лъжал и кълнал, че обещание Месия има страшна болест.
Така, Хазрат Масия Маауд алейхи ислам, когато е дошъл за намаз, аз съм говорил цялата случка и Хазрат Масия Маауд алейхи ислам е казал, че ходите мисля, че срещу мене, когато лъжа, това е позволено. Аз съм слушал думите на Хазрат Масия Маауд алейхи ислам и съм радвал и аз съм казал, че аз ще правам беят и това моето другари също толкова лъжа да гледаме на Ходжата и не може да бъдеме вярващи на него. Хазрат Масия Маауд алейхи ислам е казал, че толкова бързо няма да правите беят, още вие не сте слушали нищо за джамаат Ахмадия. Малко време да живеете при мен, после ако ще бъдете съгласни, тогава беят да правите. Да не стане така, че беят да правите и ходите пак после да ви отклоняват от пътя си. И ако вие ще отказвате един път, когато правите беят, тогава голяма, много голямо грех ще бъде. Една седмица вие ще живеете с нас, ние сме слушали, мълчили и сме били с него. Една седмица Хазрат Масия Маауд алейхи ислам правиле намаз и отишеле. И след няколко време той е казал, че аз защото съм бил шивач, затова аз съм бил при някой човек, работил съм 12 лева на месец, той е отказал на мен, че аз ти няма да работиш при мен. Всички са станали врагове на мен, само заради това, че аз съм станал ахмади. Всички мусулмани са станали единни и са казали, че няма да купувате от... Аз съм отворил магазин и са казали, няма да купувате от този човек стока, защото той е станал ахмади. И Лахор съд закон са решили, че шезан сок, който е, няма да купувате, защото това е от ахмадите хора. Така 8 дни хора са правили бойкот с мен. И така един човек е отказал, ние сме останали два, един отказвали от три са правили бед, един отказали. Тези двама, които са останали, те са били, гладували са и после са отишли при обещания Месия, отишли са и Хазрат Масия Маауд алейхи ислам е дали кураж и казали, ако вие ще бъдете постоянни, тогава Аллах Таала бързо ще реши вашия проблем и вашите дни ще променят и ще бъдат добри. До една година ние сме в много трудности сме живели. Никой на нас не ни даваше работа и отказваха. Освен това всички са били врагове на нас и след няколко месец ние сме пак отишли в Кадиян и сме плакали при обещание Месия и сме казали, че о, Хазур, решете на нас, ние да отиваме на Африка, може Аллах да отвори нашия път. Тогава Хазрат Масия Маауд алейхи ислам е казали, че вярващите хора винаги има изпитания и аз страхувам, че да не бъдете в Африка още по-голями трудности. И когато аз съм настоявал, тогава Хазрат Масия Маауд алейхи ислам е казал, тази вечер ще моля, утре ще казвам. Тогава следващия ден Хазрат Масия Маауд алейхи ислам е казал, добре, отивайте на Африка и доколкото възможно е вие да проповядвате също, аз защото съм... Аз бях неграмотен, но имаше за проповед една голямо желание в мен и ние сме отишли Африка и сме проповядвали. След това молви голям Хусейн рази Аллаху Таала анху е казал за своя Лахор пътешествие, когато Хазрат Масия Маауд алейхи ислам е бил отишъл в Лахор, че в тези дни Хазрат Масия Маауд алейхи ислам лекция Лахор се казва и са дали брошури, всекъде са раздали брошури за този лекция и тогава ахмади хора са дигнали лепилото и кофа лепилото и са всекъде са лепали това брошури или и те са, когато са слагали това за лекцията и тогава хора са били на тях, че защо лепате тези брошури. Хазрат Масия Маауд алейхи ислам биле в Лахор град и където биле Хазрат Масия Маауд алейхи ислам, там имаше дървета на Тали и един ходжа също имаше името Тали и той само слагале само една, един...
Той е без риза е бил, само доле е носиле една долнището и хора са на него подигравали са и хазат последователе писале, че един път аз съм отишъл в Кадиян и когато съм бил в Кадиян, съм говорил с Садат Масия Маудала Ислам, че един човек е лъжлива клетва е зеле и лъжливо свидетелство, чрез лъжливо свидетелство, то е зеле моя къща. Хазат Масия Маудала Ислам е казали, ако заради Аллах са отнели твоя дом, Аллах Тала ще ти даде още по-добър дом. И кълна се в името на Аллах, тези чисти святи думи слушал от Хазрат Масия Маууд алейхиссалам. Аз съм хвърлил от моето сърце. И тогава съм помнил поезия от Зулейха. Че Зулейха, когато гледале скровището на Египет, той е купувала на Йосиф и тя е казала, че аз няколко скъпоценни камъни съм дала и съм купувала Йосиф. И аз също благодарен съм на Аллах Тала, че Аллах Тала ми е дале на това свещения град място и Аллах Тала ми е дале къщата по-хубава и съпруга ми е дал и децата ми е дале. Така също още нещо съм помнил. Той казва, че ще пиша, че може някой добър човек да получи поука от това или да има използа. Хазрат Халед Саеб е казали, че който в джамия, в училище Ахмадия учат, те ще станат ходжи. И този училище не трябва да съществува. Тогава Махмуд, значи втория халиф, Хазрат Мирза Баширудин е седнали и станали. И със сялата храброст е казали, че Хазрат Масия Маууд алейхиссалам е създали този училище, това ще бъде, ще съществува и в това ще бъдат учени хора и те ще проповядват на исламска религия. Тогава аз съм мислила, че Хаджа Саеб е мислили, че ние няма да успеем в нашите лоши сели. И сега гледайте, че от този училище в цял свет са разпространени мураби и имами. Хазрат Шейх Сахеб е бил много твърд за религия. Той опитваше, че всичко да изпълнява. Аллах Тала е дал сила на него, че срещу враговете той е много силен начин даваше, дали доказателства, да някога ако е пасували и обиждали, тогава той мълчише и изпълнява думите на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, че когато някой ви пасува, вие да давате на него дуа и мълчите. Хазрат Мия Сахеб е казали, че Хазрат Масия Маууд алейхиссалам е на нашия бед, защото ние сме отишли за право ме бед. Само един ден сме стоили, защото моя другар страхуваше, че хора да не разберат, че ние сме станали ехмади и сме отишли в Кадиян. Но слава на Аллах, аз не страхувах от никой, може да стоя колко искам в Кадиян, когато аз сега сещам среща на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, сега съжалявам, защо сме бързали само за един ден. Когато хора са разбрали, че ние сме ехмади станали, тогава хора са спирали водата да не получавам и от магазините, магазинарки не са дали на мен стоката и няколко. От дни на дни сме гладували, но Аллах Тала ми е дали постоянността и аз съм бил постоянен в моя вяра. Мухаммад Гулан Хусейн е казали, че един път на моя баща, когато аз също съм бил в едно събрание и това е от некъде 60 години преди. Той казали, че от заглавието личи, че имам Мехди е дошъл. И когато е имам Мехди е дошъл, веднага да приемате, защото когато няма да хора приемат имам Мехди, обещания Месия, тогава бедствие ще идват резултат, това ще бъде, че Аллах ще сърди, Аллах Тала ще дава бедствие и проблеми
в света. И аз съм казал, че ако ще разбера някъде обещание Месия е, аз най-първия ще бъда, но какво е станало, баща ми е починал по-преди от Хазрат Масия Маудал Ислам да разбере. След това смъртта на Хазрат Масия Маудал Ислам, смъртта на моя баща, Хазрат Масия Маудал Ислам е претендирал и после моя племенник е станал Ахмади, аз съм бил против него и съм казал, че ти си приел бет на Мирза. И той е казал, че ако сега няма да правиш ти бет, Вуйчу, тогава ще съжаляваш един път да отиваш при него и срещни. Когато моя племик много пъти е настоявал, тогава аз съм отишъл и съм мислил, че възможно е, той е истинския обещание Месия. Аз сам ще питам от него, ако ще бъда спокоен, тогава ще правам бед. Аз съм отишъл в Кадиян. Тогава Хазрат Мохамад Хусейн от Уджле, той е представал и Хазрат Масия Маууд Алейхиссалам в Джамия Мубарак е говорил с муфти Мохамад Садък Сахеб. Джамията е била много малка тогава, само 6 души на първата редица може да стоят. Аз до Хазрат Масия Маууд Алейхиссалам съм седнал и съм правил масаж на краката на Хазрат Масия Маууд Алейхиссалам. Тогава аз съм казал, че за обещание Месия аз съм слушал от ходжите. Не се чете, че Макка или на до Минаре Хазрат Иса Алейхиссалам, Исус Христос ще слезе и тогава имам Меди ще бъде роден в семейството Саед, а ти си роден в Могъл. Това е как е възможно, че ти да станеш обещание Месия, ако ти ще ми обясниш, аз ще ставам Ахмади. Тогава Хазрат Масия Маууд Алейхиссалам е слагал ръцето в моя гръб и на муфти сахеб е казал, че обясни на него. И тогава молви сахеб е отишъл в преса с мен и тогава сме правили дискузия, аз всичко съм разбрал. И тогава съм казал на молви сахеб, че веднага приемете моя бет. Времето е било за Дохор намаз. Тогава Хазрат Масия Маууд Алейхиссалам е казал, че още да мислиш. И тогава друг човек от Дхарампур е бил. Ние сме двама сме правили бет. Тогава съм попитал Хазрат Масия Маууд Алейхиссалам. Моя дъщеря е вече млада и на неговия годеж има с моя сестра момче. Тук също има тези въпроси, има решение за това. Той е казал, че с сестра син аз съм правил годеж, сега той не е Ахмади, какво да правам? Хазрат Масия Маууд Алейхиссалам е казал, че едно свято тяло, свято тяло, част или орган да даваш на враговете и тя да бъде при враговете и да ражда на деца на враговете. Аз съм казал, Хазур, 18 години има вече годеж. И Хазрат Масия Маууд Алейхиссалам е казал, аз каквото исках да казвам, съм казал, сега ти да решаваш. Сега ти намаз не може да правиш, който не са Ахмади хора. След това аз съм върнал и втория ден аз съм отишъл при с моето съпруга семейство и отделно до вас съм правил намаз съм правил, хора са казали, че ти си станал мързей и аз съм казал, не, аз съм станал Ахмади. Тогава свекър ми е казал, тъст ми е казал, че някои учени хора са дошли от учените са дошли и те са казали, че вече твоя брак, дъщеря ти брак е развален. И тогава аз съм казал на учените, че вашия дъщеря брак е развален, защото този момче е много добър. И после той е взел на мен в своя къща. Значи моите шурите много са били против мен. И аз само това, че да не има, да не почне бои или... И кога моя тъст е разбрал, тогава той е изпратил един човек и ми е взел обратно. И моя съпруга е казала, къде си тръгнал? И той казва, аз не знам, че какво решение има. Аз само заради бой съм тръгнал, че да не стане бой. И тя е казала, че ако за Ахмадия джамате, тогава аз съм първо Ахмади, после моя съпруг. Ако вие сте против мен, аз ще тръгна с моя съпруг, защото моя повелител е моя Аллах. И тя е тръгнала със съпруг. Неговия баща е казал,
те сте казали, аз ще ви подкрепа, докато съм жив, братията не може да вредят на теб, сега аз ви подкрепя. И така той е дал на нас някои подаръци. Тогава моите двете синове, двама синове са били Ибрахим. Хазрат Масия Маъд алейхи салам, за коя дъщеря е казала, че не трябва да омъжват с неахмедите хора. Аз в моя село съм правил брак на мия султан Ахмед Сахеб и така моя и моя съпруга също е била съгласна с мен и сме правили сватба с Ахмеди момче и хора са казали, че Гулам Ахмед е станали без вяра и станали неверници и тези хора, които приятели са били не Ахмеди, те са били на много жесток начин и са ми създали много проблеми. Хазрат Хафаз Мир Сахеб е казали, че моя Гулам син Абдур Рахман, който е бил учил на седмия клас, той е разболял. Аз съм излезнал вънка, че един лечител лекувал на него. Аз съм отишъл при Хазрат Масия Маъд алейхи салам. Хазрат Масия Маъд алейхи салам ми е дал лекарства, че това с лекарства да дадеш с мляко. Още аз не съм дал на него лекарства и той е починал. И след втора петък аз съм отишъл на джума намаз и Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казал, Наби Бахши, идвай при мен. Тогава много учени хора са седнали с Хазрат Масия Маъд алейхи салам. Хазрат Масия Маъд алейхи салам ми е казал, че седни надясно и слагали своя ръка на рамото ми и е казал, ти си бил много търпелив. Аз винаги моля за теб и ще моля Аллах Таала да ти даде друга рожба. Още има някои случки за уважението на религия. Един последовател е писал, че Хазрат Масия Маъд алейхи салам последовател е писал, че кой искаше да унищожи на Хазрат Масия Маъд алейхи салам или обиждаше, той не е бил мирен живот, не е живел. Един учител е бил, той е учител е много силни думи е говорили. Аз съм отишъл да оплаквам при директора, но когато съм отишъл при директора, до врата съм стигнал, тогава като много бързо съм мислил, че директор е християнин, той няма да ми жали. И, но все пак от другите хора, според другите хора, той ще бъде по-мил към мен. И така той е, защото той е само получава от мене проблеми, но после аз съм молил, обърнал съм към Алла Таала и съм молил, че о Алла Таала, този човек на твоя любим обещание, Месия, много силни обиди говорили, но възможно е, че той не знае и затова той е говорил така и може би той да разбере истина и да бъде вярващ. Затова той е дал муба на Алла, значи говорил с Алла, че о Алла, покажи някакъв знак за него, който да бъде поука за него. Но да не бъде наказанието, значи поука да бъде, предупреждение да има, но да не бъде наказание. Тогава Алла какво е правил, че той в влак е пътувал и от майка ръце е паднало 2 години детето, от влак е вървило и паднало, но на детето не е станало нищо. И тогава аз съм казал, че аз съм молил на този ден, когато ти си обидил на Хазрат Масия Маъд алейхи салам, аз съм молил и тогава Алла Таала е приела молитва и аз съм молил, че да не имаш наказание. Това Алла Таала ти е дал знак сега да оценяваш. Но той с подигравка е казал, че това е случайно. Аз не вярвам на никакви знамения, защото той не е получил никакъв полза от този наказание. Той е изведнъж е получил температура
и е починале в този температура, но преди да почине, той е разбрале, че той е говориле за обидата. Аллах е на него е казале, че това е наказание за обидата. Той е много ми е, търсиле, но когато съм отишъл и той е преди да умира, той срещнале с мене и казале, че ти си бил прав, аз съм бил грешен. И той преди да умре, той, това е признале. Хазрат Мубарак Ахмад Сахеб говорили чрез Хафаз Ахмад Сахеб, че Молви Хан Ахмад Сахеб е бил много известен в Индия, Пакистан и много последователи имало на него, но е бил много скромен. Хазрат Масих Маъд алейхиссалам, той не можеше да слуша една лоша дума. И един път Музафър Сахеб е викнал, че той да бъде учител и е говорили лоши думи за Хазрат Масих Маъд алейхиссалам и той е казал, че аз отказвам да бъда учител на твоето деца. Хазрат Мунши Имамуддин Сахеб един път е казал, че когато Мирза Назамуддин е правиле стена срещу, пред джемията и ахмади хора са страдали, защото много обикалили са. И Хазрат Масих Маъд алейхиссалам че вие да търсете свидетели, че който са минавали, обикаляли са и минавали са далече и такива свидетели да търсете. Значи аз съм докарал няколко хора, значи те са дали това, че свидетелство, че ние сме обикаляли, някога сме били върху конете, яздали сме конете и така сме обикаляли. Хазрат Масих Маъд алейхиссалам е попитали, че вие сте дошли заради свидетелство. И тогава Мирза Назамуддин ми е и тогава той е казал, че Мирза Назамуддин, който е бил познат на мое, той не говорили до една година с мен. След една година случайно аз съм бил в Гурдаспор и пред съдия е седнале, там е Мирза Назамуддин е дошъл и казале, че Мунши Шахеб, ти защо сърдиш с мен, защо не говориш? Аз съм казал, че ако говоря с теб и тогава ти на нашия господар обещания месия, ти лоши думи да говориш, тогава аз моето сърце се наранява. Той казва, че аз на тех чувствам приятелство, чрез тех аз съм получавал съм много голяма полза, на баща ми много голяма стока дърво съм продал и той е казал, че сега аз като Европа купувам, тогава съм казал, ако така мислиш, тогава аз ще говоря с теб. Халифа Нуруддин Сахеб от Джамму е казал, че Молви Мухаммад Хусейн Баталви е бил приятел на мен преди да съм станал Ахмади. Един път водили в джамия и аз съм влезнал в джамията и сам съм молил отделно. И Молви Сахеб е гледале и ми казале, че аз съм молил може зад него и аз, той радвале. Той казале, че кое моли към посоката, той е молил зад вас. Като вас, Ахмади, да правам, като вие не сте Ахмади, аз как да правам след теб молитва? И аз не искам, даже който не са Ахмади, те да правят молитва зад мен. И той, Молви Сахеб е казал, че той други Ахмади не мислят така. Той е казал, че всеки един сам мисли, това е добра случка. И аз съм казал, че Молви Сахеб, Аллах е казал, че пророците и вярващите хора да не търсят прошка за верниците, на верниците, можете да бъдат близки на него. Дали ти си на верник? И така и също, аз като имам, аз как може да моля за враг на Аллах?
Нема това да моля, че Аллах на мен да прости и също моя враг да прости, който е враг на обещания Месия и посува на него. И аз на Хазрат Масия Маудал Ислам съм разказал тази случка и Хазрат Масия Маудал Ислам е усмихнал. Молви Мухаммад Хусейн Сахеб е казал, че 1908 година Хаким Сахеб, господин Наваб Али Сахеб е много силен враг е бил и толкова жесток е бил, че много време ми трябваше да пиша, но аз така радвам, че всяко едно изпитание ние сме били твърди и никога не сме колебаели. И затова Хазрат Аллах Таала е дали на Хаким Сахеб много богатство и той винаги е бил благодарен на Аллах Таала. Хазрат Шейх Зейнул Абидин Сахеб رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے کازلے چا سم بیلے ویچے پوچھتی 15-16 گودینی ایلی 17 حضرت مسیح اتشل سم پری حضرت مسیح مہود علیہ السلام تو ایک کازلے چے میاں نظام دین صاحب اوشتے سی امجلی لینے آسم کازل چے ایمش گودیش نو کوگا تو سمستان الاحمدی تیسا رزوالی لی تو گودیش И Хазрат Масия Маауд алейхи салам е усмихнал, той казал, ти не си правил бед, как така гудеш ти е развалил. И той казва, че моето годиница и негово семейство казват, че кажи на Мирза Сахеб, че той е лъжлив. И той казал, че аз съм казал, че аз ще казвам на него избран човек от Алла Таала, Алла Таала ще ми даде друго добро момиче. Алла Таала да даде на добро място на всички последователи. И Алла Таала на техното поколение също да даде същата постоянността и те да бъдат свързани с джамаат Ахмадия. Винаги, днес след джума намаз, аз две джаназе ще правам. Една джаназе хазар има, значи тук е джаназето. Амтал Хафиз Сахеба, преди няколко време тя е била тук, дошла е тук, да живее тук. И вече тя е била приета, статут е приела. 8 април тя е починала. Дълго време тя е била на Пакистан, който е главна съдърлежна. Много дълго време. И след това Лахор е отишла. Там също тя е била на Сквартал съдър. Много желаеше да проповядва. Тук също е когато в Англия е дошла. Тогава в тези години опитваше, че някои изречение да учи на английски и да проповядва. Много добра, набожна, праведна, постоянна в молитвите, на фал намаз и служене на хората. Тя е била много добра жена и мила към бедните. С хилафата имаше много силна връзка и обич. Възпитанието на деца е грижила е много и винаги опитваше, че те да обичат на хилафът. Тя е един, тя е правила завещание. Това, което връзка има на нея с хилафът и обичта, тя е била пример за много хора. 4 дъщери и 2 синове тя е оставила за себе си. Доктор Муджибул Хак Хан Сахеб, нения син, тя е била на негова голяма сестра. И това е нейното възпитание, че нейните деца също са с много силен начин свързани с Ахмадия джамаат. Алла Таала да даде добро място на нея и да даде същата постоянност в нейното поколение. Алла Таала да даде на нейното, нейния душа, да даде много спокойствие. Нения джаназе ще след джума намаз ще правам. Аз вънка ще излизам и вие тук да оправате редиците. Второто на Мукарам Саид който е бил син на последователя на Хазрат Масия Маауд алейхи салам. И
Нената дъщеря също, Сардар Бегам Сахиба също е много дълго време служила е на джамата Ахмадия. Тя не била са последователка. Тя е правила бет на времето на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, но тя не срещнала е с Хазрат Масия Маууд алейхиссалам. Сайед Мохаммад Ахмад Сахиб на Хазрат Халифатул Масих, втория халиф, той е бил брат също. Една майка е кърмила на тех. Един син е на мия Рафи Ахмед Сахиб Зет и един син е тук, той е лекар, така също негови другите деца също. Аллах Таала да даде на покойник добро място в рая и неговите деца също. Аллах Таала да даде възможност, че те да бъдат свързани с джамаат и да служат джамаат, на джамаата. Той е 22 години е бил садър на своя град и с много труд и с желание той е създал там един център и много малко сума е харчиле. Аллах Таала да даде много добро място на него в рая. Амин. Негово джаназе гайб ще бъде, който ще бъде с хазар намазе джаназа. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر